Аз съм Дара и съм на 18 години. От няколко години живея в България и анимацията ми стана нещо много любимо и искам това да преследвам. Това е моята мечта. Участвам в Лятната академия по илюстрации, защото слушах много за академията, следя от известно време, защото искам тук да кандидатствам. И реших, че всеки опит ще ми бъде полезен и наистина е нещо много хубаво и уникално тук. Най-много ми харесва самата енергия на мястото, хората в нея, освен всичките ми колеги и лекторите, как е обучението, всичко е направено много хубаво и наистина това е една от най-хубавите ми седмица през цялата лятна ваканция. Определено бих препоръчала Лятната академия на приятел, защото мисля, че не е за изпускане. За да си изтрием част от тая форма, обаче да не е деструктивно и по всяко едно време да може да върне. Здравейте, аз съм Тони, на 16 години от град София. Занимавам се с анимация, това идва от сърцето и душата и с графичен дизайн и дигитално рисуване. Реших да се запиша в Лятната академия, за да мога да пробвам нещо ново, да пречупя себе си, да изляза от комфортната си зона, същевременно да се запозная с нови хора и да прекарам едно малко по-различно лято от обикновено. Най-интересният предмет ми беше лайв дроуинга, понеже до сега не съм рисувал живи хора на живо с молив и гума и смятам, че ще продължа да го правя и след като Лятната академия приключи. С две ръце бих препоръчал Лятната академия на приятел, ако се интересува и иска да се занимава с графичен дизайн, ще му бъде изключително полезно и да. Тази годишното издание на Лятната академия премина много добре, успешно. Надявам се, че учениците са доволни и им било интересно и забавно, както и на мен. Надявам се едната година отново да се събере група, да има нов материал, също нови знания. Те се справиха изключително добре, възприемаха материала бързо, лесно, нещата, които са направили са впечатляващи и аз съм много доволна от тях. Аз съм Георги, на 14 години. Интересите ми са свързани с сферата на дигиталното изкуство, включайки анимация и се боря към тази цел. Разбрах за нея от майка ми и веднага привлече моят интерес. Идеята беше да се свържа с още хора със същи интереси като моите. Мисля, че ще бъде добре за моето развитие в сферата и да си подобря уменията. Абсолютно. Аз съм и фен от много време и мисля, че рисувам много добре. И определено ми помогна за текстурата да видя как се движат определени предмети със светлината и беше много приятно. Това издание на Лятната академия беше изключително интересно, групата беше много разнообразна, но най-хубавото, което реално ме радва и чувството е много удовлетворяващо, това е, че при всички забелязах прогрес, макар и за малкото време, което бяхме заедно. В часовете правихме много упражнения, не само в часовете по live drawing, но и в часовете по композиция и перспектива. Реално имахме упражнения, в които забелязах, че доста добре се справят с участниците, схванаха основните неща и правила, в които коментирахме. И се надявам тези съвети и умения да им бъдат от полза в тяхното бъдещо развитие. Здравейте, казвам се Теодор, на 14 години съм. Досега учих в СМГ, но се преместих в техникума по архитектура. Обичам да работя с лични материали, като от глина, обичам да лутфелтвам, до тънкописци, където имам скетинзи и си работя в тях. Имам домашен любимец котка, много го обичам и от време на време го рисувам. Обучих информация от родителите ми, че се състои лятната група. И аз реших да се включа, за да го пробвам и да видя какво да се рисува на Photoshop, защото до сега никога не съм рисувал дигитално. И много бих искал да видя какво е и вече като съм порисувал малко, мога да кажа, че го препоръчвам на много хора. За илюстрация с Цвети много ми харесаха, защото като цяло Цвети е много мил и дружелюбен човек. Представи всичко по много интересен начин и с приятели, така че да имаме
силни връзки един с друг. Бих препоръчал лятната академия на приятели, защото имам приятели, които също се интересуват от такъв вид рисуване и като цяло да изразят себе си. Също мисля, че много биха харесали обстановката и енергията в Arc Academy. Здравейте, аз съм Ивана Фенерска, на 17 години съм и уча в НУМСИ професор Панчо Владигеров, град Бургас, с специалност сценичен костюм. Участвам в лятната академия по илюстрация, защото ми е мечта да се занимавам с графичен дизайн и илюстрация и да уча това в бъдеще. И реших, че много ще ми помогне да се запиша и да дойда и наистина ми помогна много. И не съжалявам, че записах. Часовете по Live Drawing с Мария много ми харесаха и ме научиха наново. Всеки ден виждах прогрес в моята работа и си тръгвах с много вдъхновение. Препоръчвам академията на всички, които искат да се занимават с дигитално рисуване в бъдеще. Винаги има какво да си извлечеш от нещо такова и аз много се радвам, че дойдох.